Така, приятели, здравейте отново. Днеска, т.е. вчера, вече завърших, виждате тази гадна дървения. Това ми представлява джоб за CD-то. Понеже стария собственик на колата беше сложил един гаден къстофон. За да събере къстофона, вътрешното ограничение, което държи шейната за CD-то, беше изрязано. И проблемът беше такъв, че CD-то си имаше шейна, но просто няма къде да се хване тази шейна и CD-то се размотаваше напред-назад, подскача през дупките, много неудобно беше и много гадно стоеше. Сега тази дървения, нали, сега за пробно съм я сложил, стана чудесно. Ще обойди съм, като сложа и лайсната и ще стане, нали, хубаво. Отзад е пикъра L7 15 1000 вата. Кутията ми е от L5-цата, 185 литра на външни размери. Значи компенсацията е с порта. Друго, което да ви кажа, още не съм сложил, трябва да купя тия дни специална буксичка за това дистанционно. То ми остава на стария усилвател. Само че там на новия усилвател буксичката е малко по-различна и трябва да се сложи друга, да се присъди. Ами това е. Колата е запалена. Всичко е нормално. CD-то вече не подскача. Ще пусна малко уфър кукър.
Ами това е, приятели. Първата среща ще бъде в Търново, живот и здраве. Но тогава трябва да сложи и другата 15-ка, да направи една обща кутия и да видим какво ще се получи. Предполагам, че ще е интересно. Ще има и други клипове за напред. Чао, чао за сега.